И здравейте хора на YouTube, аз съм TheGoK1Proc, тук сме е Тролър и сега това е Майнкрафт простотия, в което ще правим простотия. Да, и първата простотия е някъде, къде беше замотал, май е тук. Да. Простотията... Да, тук бяхме изкопали нещо. Я пак я направи. Добре, чакай малко. Да, ще снимам. Redstone. Той също и той снимама. Torches. Ще си направим малка като машина за шум. Чакайте, типичен трол за мен за GoK1. Значи тук слагаме врати, една врата тук. Така. Аз нещо не чувам звука от Майнкрафт, защото ми бъгна. Ще вземем траптори. Къде е траптора? Ето го Това е видео от Веном, бе. Карай! Тек ме караме. Трапторите. След това вземем пистани. Може и стики да бъдат, може. Разкарай се. Така. Чакай аз да сложа свещеното купче. Да дам ли? Чакай, дай слагай. И ужасно много лак. Моля те скриво. На тебе лагва ли? На мен не. Отгоре цифрите какъв цвят са ти? Червени. Значи снимаш, окей. И да, това беше простотия номер 1. Сега пристъпим към втората простотия. Да. Аре, прея. Какво ще правим? Не знам. Да. Значи, това е нещо като... И аз не мога да измисля. Тия навънка се разкръщяха, бе. Аз предлагам да ви покажа Redstone врата. Мани го той, бе, и само загрузява тук. Redstone врата. Аз ще трябва да ви Sticky Piston, Redstone, Pleasure Plate, Redstone Torch, Repeater, някакъв рандом блок. Аз ще взема... Аз такова да взем. Аре. Значи какво? Пистон, редстоун, репитър. Да, слагаме две отгоре. Да, аз ще покажа, ти си гледай работата. Аз съм оператора тук. Камерджия. И като направим тези две купчета, трябва да има тук две блокчета разстояние. След което трябва да вземем още един материал, например stone. Например stone. Слагаме redstone така. Той. Просто един най-прост инвърст. И за да го активираме от другата страна, той по същия начин огледално. Даже репитър не ни трябваше. Видите как се прави инвърста. Тук си от тук redstone верига. И от другата страна. И от другата страна по същия начин. Окей, аз показвам това, ти показвам. Чакай. Опа. И така. Готово е. И сега. Чакайте тук да го оформим. Може да си закриете редстоун системата, нали? Или примерно ето това. Този редстоун може да го карате под земята или нещо подобно. Да. Да, също. Ето, GoK1 пред демонстрира как може
се поставя редстона под земята и да се заличат И гроздите. виждате така, така, така и И така. естествено си правите входче на къщата. И Да. ето тук. Ето така. Да, и мисля това да е за този. Да. Това е за днешната простотия. Ай, в описание. Ай, чао. Очаквайте втори епизод. Чао.